Аклиматизация за еверестинг в разредения въздух на връх Българка. Маршрута е от паметната плоча на колегата колизач и планинар Васил Гизелев до самия връх. Разстоянието е само 1,5 км в посока или една обиколка ми отнема 3 км. Като процента на наклона е около 10, което го прави най-стръмният участък от цялото изкачване от града до върха. Тук имаме възможност да се даде на гледката към връх Кутелка, който е погълнат от облаците. В момента вали ситен дъжд и облака леко се дигна над Българка и използвам възможността да направя това видео. Иначе това е трето изкачване, откакто съм започнал тренировката. Вече се намирам на километър под върха. Мога да кажа, че усещането е смесица между колоездене, плуване и полет в облаците при тези условия. Кутелка! Продължавам после на тъмно да тествам новия челник. Включвам се вече по тъмно на челник. Свети прилично свети. Това е дъжд дори. В момента се намирам точно в същата Кутелка. Може да видите долу светлините на града. Кулата. Колко по-екстремно да бъде. Гледката към Кутелка, Карамфила, зона Такова и Сливен.